Той не мога пул. Не мога пул, не мога цапа да се държи отгоре. Да щеше да се отдави тумба. Ама той стои отгоре и той и хвана и го бутва. Аз викам, о, чекай, викам те река, че се оправя. Дай назади малко! И гледай как се смееш, се обръща и се смееш. Ето отпред един супер. Аз съм турнал отзад. Лешко, ама той не мога да наруши това лешко. Иди го Трябва да дръжте. си штуцер. Кире, ще рипнеш тия на левата. Ама давай добре. Не бе, ние искаме да завие така е нагоре. Къде да ги пробваме? На лево пробвай лево. да седне Кие да стъпи при тебе. Чакай малко. Той да стъпи на тръбата Кие. Така? Ей така стъпи. Както тебе къде рако? Както тебе там. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, дай га! Айде сега върни назад и си включи твой ноги. Ако не е такива гуми и вземе да букува, по това ще се обърне, ще ти направи обратно. Ще отпреда от това, виж къде е. Маслото къде от хидравликата. От хидравликата и връга на генерацията. Айде сега го. Той. Десен изправи, десен. Оп! Те е така. Абе, вие, тук е нека да се обръща. Все едно, че е площад.